Ами, по-скачва иска. Опитва се да бяга. Да. Значи рибата е малко по-прилична от останалите. Нека да видим. О, слаба работа. Язък. Дали беше голяма? Голяма, знаеш как се натяга. Той сигурно не е хващан това. 4 кила. Това борба прави. Шоклите да свършва. Да, шоклите да си отива, както виждате. Уважаеми зрители. Хобите ви. Ето го рибето. Шаранчето е вътре. Там и яде не му пука. Таню, да си едно не е за риба. Кой има 4 кила? Пак се е пробила. Устната е минала. Той ще разчекна. Право е разчекнат от хващане това шаран. Меки са им устите направо. Да. Разчекнати от хващане. Уважаеми зрители. Набити ви леди. Там ще пуши, не му пуха. Той фана един соми, не може да се говори с него. Ето това е рибата. Уважаеми зрители. Малък шаран. Да го притеглим. Да маним и водата, че тя же качи най-малко 2 кг. Играеш нечестно. Така. Снимаш, че е болен. Да, вътре има тело меднава. Ми като ще му продам да взема някой лев за бакър. Дай за зрители си да видят коментаря. 5 кг и половина, значи 4,5. Виж, че е пълен с вода. Пиши го 4. 4,5. 4, бе. Що? За водата. Не, бе, Като мен. кантарай пълен, бе. Маниш и водата. Айде, има хубаво риби. И... да се отива. Това е зрителска измама, че го пускаме.
След малко вчера настава на филета. Ако бях ми недържавен, щях да се почеша по брадата и да се зачуда. Еми давай да записвам. Спира, ето го шампиона. 45 кила сом. Tomorrow, не tomorrow. Не знам ти за англичан. Какво е шланга, не знаете английски. Как беше с нощи на английски, бе?